Здравейте! В това видео ще се запознаем с употребата на there is и there are, позитивна, негативна и въпросителна форма. Също така ще видим кога се използва some и кога any. There is, there are, positive form. There is означава има в единствено число. There are означава има в множествено число. Разликата е спомагателният глагол be, който се спряга или в единствено число, или в множествено число. Например, there is a book означава има книга. There are two books има две книги. There are some books има няколко книги. There is, there are negative form. The negative form of there is there isn't. The negative form of there are is there aren't. Негативната форма на there is и there are се прави, когато спомагателният глагол to be се спрегне в негативна форма. There is става there isn't, there are става there aren't. There isn't и there aren't се превежда буквално като няма. Например, there isn't an armchair, няма един футюйл. There aren't any armchairs, няма никакви футюйли. There is, there are question form. The question form of there is there. The question form of there are there. Въпросителната форма на има there is просто се прави, когато се разменят местата на is и there. There is позитивна форма, is there въпросителна форма. There are позитивна форма, are there въпросителна форма. Examples. Is there an armchair? Има ли стол? Кратките отговори се формират като добавиш да или не и there is за позитивна форма и there isn't за негативна форма. Има ли стол? Да, има, не, няма. Are there any flowers? За множествено число е същото. Yes, there are. Да, има в позитивна форма. No, there aren't за негативна форма. Не, няма. Some и any. Some и any се използва само когато са в множествено число съществителните, за които искаме да кажем, че и ги има или няма. В позитивната форма there are винаги се използва some. There are some cups. Some в този случай се превежда буквално като няколко или малко. Има малко чаши. Има няколко чаши. Negative form of there are става there aren't any cups. Any се използва в негативната и във въпросителната форма. Ако е негативна форма, any се превежда като никакви. Ако е въпросителна форма, any се превежда като някакви. Така, there aren't any cups става няма никакви чаши. А въпросът are there any cups става има ли някакви чаши. Благодаря ви, че избрахте видеото на учебен център Нови хоризонти. Препоръчвам ви и останалите видеа. Приятен ден!